Аз познавам машината. Ще изтимаш. Ямаха ли му? Стой! Той е добре, той има гума. Остана! Остана, тръгна и няма палени. Това мотор ли? Да, нали там като минай сигурно се е задавил. Отде пуши тук, беше на мокро нещо. Не, аз там като мина на една гума. Буташ го, нали? Спираш бензина, буташ го на една страна. Ритай, края викам, чай да го бутна го само штрак и запаля. Да, той ще да мога карбуратор, много бензин влиза. Да, бе, Перу да иска, че влезе. А, не. Също може. Няма где пеперуди да станат, но ще се справи. И аз викам, Коста на още 13 след мен. И това ли е доминатор? Да. И това учи кутен. Питай Наско. Това ще е мода строя. 2 часа ритъм. 2 часа, ритъм ми няма пален. Байки махи. Дев ли марката? Вече... Еба, Ямахта паличик, малко обаче като се задави няма пален. Нали знаеш факта? Ето тук в вода, ето тук. Сиро, ти върли не знаеш там на печеника. И жето съм го Габи, вкарал. кажи му, Габи нас спря. Габи бяха ми с Блони те не загасли. от Дебялния, от Бенковски, от къде бяха? Жорката. Жорката е Байван. Само гледам и върли да се засиля, докато му казват да спре, че има вода. Няма е човек, само луп вътре не може да видиш нищо, само вълни е така. Калника само прави така. Калника е така отгоре по водата с топка. Не, на доспата ще е викам, то се отдави. Че ми е много жега. Дай Те пък те жени на мен. Абе, топа, трябва да говори. Кой има кара да сменя? Моля не ме, преди 2 дена смени гумата. Служих шосейки. А така, той вече не. Да, викам.